Здравейте хора, аз съм Жана и моля това и много се извинявам преди да забравя, че не съм снимала доста дълго време, просто ми стана нещо на телефона и аз не знам какво. И днес ще ви покажа както сте разбрали от заглавието, моята нова покупка, която, как да се изразя, не е нито нещо за училище, а е нещо, което колекционирам и от доста старо видео сте видяли всъщност какво е. И сега ще ви го Сега му показвам копита. Всъщност, както сте разбрали, това е кон на марката Шлайх. Доста време не съм си купувала и днес, точно днес ходихме до Плевен да купим шкаф за бенета и аз да отида да си купя тази кубила. Ето, кубила. Нейната порода точно забравих каква е, но ето тук, трябва да фокусира. Последната думичка или предпоследната е нейната порода. Чакайте, аз си имах тук нейната порода. Сега. Породата е хановерска и е с доста хубава прическа. Това, освен че е подробно нейно ревю, има дълга въжка. Аз ще ви покажа също списанието за 2018, въпреки че тя почти вече е минала. И това е от миналата година моето конче на Шлайх, понеже нямаше неговата майка. Взех тази кубила, понеже е доста красива и на мен доста ми харесва. И сега нека да започнем с нейното подробно ревю. Както виждате, тя на камерата много не си личи, понеже със светкавица. Тя има подкови и не е дива кубила. Личи си и по прическата, когато е с розови ластичета, което е доста красиво. Просто не може глупавия телефон да фокусира. Ето я. Това е нейната опашка, която е много дълга и къса. Тя е с краката и завършват с черно и есенно носи обувки и е в ходеща поза. Ето и подковите. Лицето й е много красиво според мен. Така. Ето това са и пуските, черното и око, което не е кафяво, понеже доста пъти някои не имат кафяви очи, но повечето пъти са черни, но ако фокусира някой ден това, ето така. Освен, че е кафява, има една бяла точица ето тук, по средата на главата и е доста хубава според мен. Както казах, тя е хановерска. Ето пише и в касовата бележка. Тя струваше 15,98. И това е нейното малко жепче, което за сега тя му е майка, само за сега. Те са в една и съща поза, което на мен доста, даже не съм ги виждала каква поза са, но са в една и съща поза. Мен доста ми харесва. Специално за видеото не съм и махала етикета Шлайх и тя е с сива точка, което означава, че е 15,98. И на мен лично доста ми харесва, доста е голяма и красива. Ето кончето е перфектно на нейния ръст и са доста сладки. Сега нека да преминем към списанието, което е от 2018, където са показани най-новите коне с най-новите издачки. Ето го моето конче, просто неговата майка я нямаше и по-нататък в списанието я има. В първата страница го има на германски, мисля. Не мисля, че е на герман. На германски, просто забравих
И на български, ето го превода. Тук първата страница е с няколко вида описания за лъвът на шлях. Тук са няколко вида, нали, от 3 до 8. Конете, много интересно за конете, е от 5 до 12 годишна възраст. Така че, който казва, че сме твърде големи за коне, е в грешка. Нали, ето horses и има динозаври и другите са плюс 14 години, Marvel, нали, Spider-Man и другите са към 3, 6, 8 и най-последната е плюс 12, както тук. Тук има някакво описание с някакъв жарас. Стани наш фен днес. И аз съм фен доста отдавна, просто събирах пари да си купам майката кобила. Тук е дивата страница с дивите животни. Всякакви животни, както виждате. И това са предимно дивите. Ето още диви. Те на мен доста ме погносяват, но са доста красиви изработка. Ето тук са слоновете, пандите и маймунките. Също така и тигрите, които са доста красиви. На мен ми харесват полярните тигри. Тук е Африка, който иска може да спре, за да го разгледа по-добре. Има рисунка с осветяване, който на мен също доста ми харесва. Ето ги африканските животни. Това е комплекта за игра, който не е много, нали, не е много лош, но е доста красив даже, мога да кажа. Тук са другите слончета, жирафи, антилопи, хиени. Тук е морската страница, където са и полярните вълци, полярни мечки, тюлените, делфин, кит, други китове, акули и октопод. Тук са мечките, дивите кози и всякакви други така, който иска може да спре и да разгледа видеото. Тук е вече фермерските животни, магаре, коте, крави, петел и прасенца. Прасенца са супер сладки и комплектът за игра, който е една ферма. Тук са другите неща, които са в част комплект фермата, само че трябва да си ги купите. Тук са кравите, много ясно, част от фермата, които са. Тук са кученцата, които на мен са ми лично любими. Примерно тук е немската овчарка, хъскито и всякакви видове кучета. Има и далматинци, които на мен много ми харесват. Ето ги моята любима част, е именно конете. Тя ми е най-любимата от всички части. Именно защото конете са доста красиви. И на мен много ми харесва фермата, която е комплект за игра. Тук има още част от биковете, но те не са много интересни, така да кажа. Ето ги всички видове коне, които на мен са ми лично много любими. Има и в самата приказка, нали, в самия вестник. Мога да го наричам вестник, понеже не мога. Има и комикс. Ето го и самия комикс, който също е доста интересен. Самите коне с дачките. А и тук малка част от всички коне по-отделно. Ето също комплекти с коне. Тук също комплект. Също тук е кон с покривало и ножица за постригване. Сигурно. И тук има също още един такъв комплект. Ето това е моето конче. Ето го и него на живо. По-скоро през камерата, а не на брашучката. Ето го него. Майката в Хиполент я нямаше. Имаше много малко коне, понеже още не бяха заредили, нали, понеже зареждат не знам кога, сигурно в края на седмицата или в началото.
Ето го конче. Ето е майката, ето го и бащата, нали, те са по семейства, тук още комплекти за игране, тук фермата, тук едно част за победителите коне, в което мисля да ще го купувам. Ето други коне и всичко най-различно. Аз исках да си купа ето тази кобила, въпреки че тя не е истинската майка и на този малък кон. Но имаше само бащата. Имаше по едно от всички малки кончета, това, от всички. И аз много си ядосах, но си взех тази, която също е много красива. Малките коне също са много сладки, според мен. На мен всички коне общо взето ми харесват. Съжалявам, че в това видео също не съм си показвала главата. Ето тези покривала, това, как се казваше, юздата му, ето сега, седлото му, други покривала за малките кончета, беберон, четки за ресане за хората, които са вправи и трябва да се решат конете, и още едно покривало. Ето така е, като са сложени на конче. И това е лекарския автобус за малки коне, който аз лично много не искам да си купувам. Други коне с дачки. Ето така да стана направя. Ако видите, спрете се на паза, за да разгледате всичко и ако искате да прочетете. Това е за мен. Не ми харесва доста тази част, понеже аз предпочитам конете, а не тези русалки. Русалки. Коне, които са морски кончета и коне под водата. Откъде за Бога конете ще дишат под вода, за Бога? И това много ме изнервя, просто аз не искам да си ги купувам. Ето още коне, които дишат под вода. Ето тези, на мен единствените коне от тази серия ми харесват тези с крилата. И примерно тези с феите, понеже са красиви. Самите коне, не феите. Ето тук има еднорози, има още магични коне и някакви сърна, полувълк, който с дълга коса като кон и криле. Много странно съчетание, но тук е започват вече динозаврите. Ще кара малко по-бързо по тях. Тук почват тези супергероите. Лигата на супергероите. И тук почват все бебешки, които са смърфовете. Тук има други части от филмчета, като Майя, Челичката, Снупи. И края тук има още един комплект за игра, динозавър, този и комплект за зайчета за фермата, който също е доста сладичък. И да, хора, дано това видео да ви е харесало. Пръснете лайк, абонирайте се по-долу, цъкнете към банката, коментирайте, споделяйте и до скоро виждане!